Хей, Мирела! Вълнуваш ли се да си на прайда в момента? My first time. Не си ли била в Холандия или в Таджикистан или където живееше преди това? Не, там е много по-голямо тук. Окей. Любена, как си? Супер! Бивам се тук, разпашвам се много топло. Тук съм за подкрепа. Way go. Има много пъстри хора, шарено е, весело е, усмихнато е. Браво на теб. Ти как си? Аз съм Да видим и много... тебе, така. Сега селфи ли си правим? Не, в момента говорим. Много се вълнувам вече сме на прайда в момента. И че е супер мега топло, а ти ме държиш за потния гръб. Извинявай. Ей, Любена! Ей! Не, Фейсбук вече прелива от прайдовски снимки all over the world. О, и Родина е тук! Здрасти, Родина! Здрасти, Родина! Сега сигурно ще разчем някъде. Ами ние се забавляваме с Диди. В момента сме вече на паметника Левски. Много е цветно, много е весело. Всички са супер усмихнати. Да. Има само някакви кисели старчоци, които правят физиономии наоколо. But who cares? Who cares? Имаше един много забавен дядо, който даваше пръст надолу, палец надолу и беше сам. Ние сме... Да, сам, точно. Ние Ето сме искам да 5000 покажа. човека, 10 000 човека, колко човека сме? Супер много хора. Колко жалка картинка застанал и един полицай го пази и Това е показва протест. пръст надолу. Контрапротест имаш, да. Колко хубаво. Да, така, и такива хора има, но все пак всеки има право на мнение. Абсолютно. Все пак е весело, хората са толкова усмихнати и се радват. Много е готино. На Мюнхенския гей парад беше толкова готино, хората се събираха и беше спектакъл и беше забавно, беше празник за абсолютно всички и много се радваха. И ми харесва това, че чувството е сходно, някакси пак е празник.